ляв, десен, гледай как се прави. Оу, близко с предницата, това ме хареса. И тук пак близко с предницата. Хизда, уоу, с предницата. Вече с голяма гъл и голяма скорост. Оу, уоу, тук трябва да намаляме надолу, че става опасно. Уу, тук стана най-флай дрифт, такъв като в Япония, деца мятат в стената. Так, хора, това е новия епизод на NCARX Drift Racing. В този епизод ще тестваме отново 3 нови коли. Като първа, едната от тях със сигурност вече ще бъде в клас 5, защото имам кола в клас 5 и със сигурност ще тествам точно нея. What? Има ново меню ли? Аз колко време съм лизал в тази игра и вижте какво става, има ново меню. Тренинг, дрифт, тайм, атак, гараж. О, добавили са гараж. Аха, значи вече не те пуска както беше преди в гаража, а те пуска в това меню. Прочетах сега набързо какво има ново освен менюто и като цяло новото нещо. Дейта, апдейта замисля, че беше 1.4.5 версия. И новото освен това е, че имаме нова писта. Като тая писта тук що я купих даже. Пистата се казва LLA Block. Да, това е една от колите, които ще тестваме днеска. Silvia S14 с Bodykit. Мисля, че не е Rocket Bunny това, защото Rocket Bunny за S14 мисля, че няма в тази игра. Сигурен съм, че капака се казва D-Max, заради ето тези ребра тук, така дето е на отворен с дупки за вентилация. Вижте как даже е надигнат отгоре за по-добър поток на въздуха, за по-добра вентилация се вдига така капаците. Жанти ни гледате, просто не ми дойде нещо по-умно, отколкото да направя синьо и зелено, като колата е някаква така лимонено зелена. Какво виждаме друго по тази кола, има DuckTale, че... Я първо да разгледам, има мултиплеер. Има Competition Game, Room List, Garage, Global Rating и има Settings, да, Settings за нея е променена, ама то е някакво яко такова динамично бекграунд, че смисъл не е статично, някакви облачета, планинки, добре са го измислили. Даже хора, освен че купих тая писта, новата LA блока, аз даже успях да покарам на нея, има отново LA Reverse, даже и нея ще я купим, даже. Ще пуснем даже брояча тук, защото много пъти вече стана даже. Но първо ще тестваме, разбира се, нормалното, пък после ще тестваме ревърса и... Ето я силвийката. Тук разбрах, че ще тръгва на трета. Тук е за трета, защото имаме така достатъчно дълъг завой. Близко до мантинелите. Така да ги наричам мантинели. Не са много мантинели. Но ние ще ги наричаме мантинели. Ууу, леко подари доста ъгъл тук. Щях да ни стърва. И вуана пак нещо разтрака, до сега не тракаше, карах 3 пъти вече на тази писта, до сега не тракаше и точно като почна да снимам и точно се разтрака този вуан. Няма проблеми, уху. Ей, тук трябваше да минем близко до мантинелата, да направим кизда мантинела, след което да литнем на една страна, летим на една страна и влизаме тук в обратния, но това ще ви го демонстрирам ето тук в този рън, защото първия рън нещо не ми хареса как влязах още от началото. Тук малко ранечко започнахме дрифта, пак близко до мантинелата, пак вулана трака. Клъч кик, защото колата не е много коне. И тук, когато падат оборотите и се губи буста. Оп, да така, леко кизда лоуч имаше. Губи се буста, има една такова турбо яма се казва, мисля, че турболак. Пък иначе на български мисля, че му се вика турбо яма. Оооо, до градките! Той ми хареса. Надявам се наистина вулана да не се чува много, защото няма да е много приятно, ако се чува вибрацията от вулана, когато самия вулан мина през центъра и издава някакви вибрации. Това е напълно нормално за Logitech, но... е наистина доста гадно, въпреки че е нормално. Оооо. Добре, лизнахме леко колата, преместихме друг път да не паркира, да се знае човека. Ко ми е паркирал на средата на дрифт трасето, това не е нормално според мене. Тук трябва да влезем, е от тук ъгъл и просто направим един, не power slide, ами по инерция слайд. По инерция слайд, нови думички. Тук удряме къвшиците през моста, колата подскача, това е наистина доста яко, така че са го направили неравен мост. И тук пак ръчна. Късно дадах газ и просто завъртях колата. Тук в принцип малко по-рано да бях дал газ, да я вкарам в по-голям ъгъл. И ще да е много яко, ще стане много добре. Ама прекалено късно дадах газ и колата просто изнесе още по-навънка. Аз се опитах да я прибера навътре. От тук отново близко до оградката. Чухте ли го това? Блоу офче!
Ето пак, явно тук не успява да надуи сега турбината, като давам и пускам гъста. Малко повече, като дам газ обаче и като пусне гъста и се чува турбината. Блоуфа. Е, сега ще го чуете. Гледайте сега. Е, сега пак точно не се чува. Няма май повече да се... Ето, чу се като се блъснахме. И финишираме с малко точки при положение, че аз тук съм правил. Аз тествах, освен тази силове, тествах и М4-ката. Тук М4-ката ще е една от колите, които ще тестваме днеска. И с М4-ката направих 30 плюс хиляди. Тествахме силовиката, как се представя тук. Ами, усеща се, че мощността не изстига. И втората кола ще бъде вече от клас 4, това е от клас 3 кола. Тоест, миналия епизод карахме две коли от клас 3 и мисля, че една кола от клас 4. От клас 4 това BMW не ми хареса никак даже. А в този епизод, освен клас 3 и клас 4, ще караме даже от клас 5. Тази М4-ка, Loki 4M се казва. А в втората кола преди М4-ката ще бъде S30 щицата. Който е бил на стрима на CarX преди няколко седмици, помни тази кола, билдвах я тогава, както и М4-ката билдвах тогава, но за М4-ката все още нямам пари за бодикит, затова М4-ката е стокова по външен вид. Иначе около 800-900 коня, което е много добре, а тази кола мисля, че е около 625 точно коня, ето го, Power 625, тон 333 кг, махнал съм тук нарочно капака, защото да не се загрява M-ковския двигател. Пак ще тестваме на обикновената писта, първо E3 щицата, тук има як звук. Всъщност, блоуфа даже ми харесва повече отколкото на силовията. И по-начесто може да го чуя отколкото на силовията. На силовията нещо не беше толкова начесто блоуфа. Кара се добре това BMW между другото. За разлика от E92-ката, това наистина много добре се кара. Оп, много скорост. Видяхте какво стана. Колата прекалено много литна, затова трябваше по-близко до мантинелата да отидем. Щяхме да излетим от по-низкото, т.е. колата ще по-рано да фанеш сцепление, по-малко да лети и това ще да ни помогне да си убие малко скоростта, защото наистина с голяма скорост влизаме там. Е тук малко по-рано, доста по-рано и доста по-бавно влязах този път. Трябва само на втора и да си играем с гъста, за да не завъртим колата и да не я изправим, защото тя има два варианта. Ако даваш много газ, колата може да завъртиш, ако даваш малко газ, колата просто ще се изправи. Затова трябва да си играем така постепенно с гъста, нито да задържаме до край гъста, нито да пускаме за много дълго време. Оу, близко с предницата, това ме хареса. И тук пак близко с предницата, и тук с голям ъгъл ще влезем, защото това е последния завой. Да ударим 60 градуса поне, 70 градуса ударих ъгъл, хора. Това в края наистина доста голям ъгъл му вкарах, хареса ми. Ама всъщност точки си пак са малко 13 000 точки. Ето ще го караме и на ревърса хем. За първи път карам на ревърса между другото. What? О, стрелките ме объркват тук. За момент се обърках, защото нали ревърс и ни идваме от тук реално, а стрелките се сочат в същата посока. Не е обърнат мапа, просто посоката на тръгване е обърната. Тук много вътрешно му влязах. Ето изправима. С малко газ, изправима, че ме завъртя даже. Карахме на прекрас. Уху! Вау! Аз мислях, че ще мина близко, а то какво стана? Явно няма да събере много точки от първия рън тук, защото няколко пъти се блъснахме вече. Близичко така до мартинелката не беше много близко. Блоуфа наистина, хора, е 10 от 10, както джанти на BMW-то на клипа на Форзата. Който никой е гледал клипа на Форза, може да отиде да го гледа сега. Добре, пак също. Пак е рестарт, хора. Докато гледате това, този клип сега и моите жалки опити да направя един клин дрифт на цялата писта, може да го спрете клипа на пауза, да отидете да ударите по един лайк и така шансовете ми за клин дрифт се уголемят двойно, тройно и четворно даже. Колкото повече лайкове, толкова по-големи шансове за клин дрифт. Тук лагна малко, защо лагна, не знам. Оу, не. Тук хора определено на трета не може да се вземе този обратния завой. Това е защото някой от вас не е лайкнал клипа. Отидете лайкнете клипа, хора, и ще го мина този завой. И не само завой, а цялата писта е така клин, смут. О, на влана ми спря форс фидбека в момента, в смисъл отпусна се и не трака даже в момента. Какво става тука? Някакви магии. Всъщност трака, ама не толкова много. Сега да не забравим само, че тук имахме ляв, десен, гледай как се прави. Джан Джун ще има сега. Ето, а не, нямаше Джан Джун. Взех го е! Най-накрая го взех, успях. Тук е наистина много странно, като е наобратно, защото е... Там откъдето излезеш от тясно, винаги излезеш на широко, когато е нормално, а сега точно широко влизаш на тясно и е много по-трудно, по-сложно. Ето тук пак е по-тясно, отколкото като е наобратно, защото
наобратно, като се качваш нагоре и първо, че нагоре можеш да убиеш инерцията и второ, че оттатък, като се качваш нагоре, булеварда е по-широк, не булеварда, е магистрала или път ли, не знам, пътя като цяло е по-широк. Тук ъгъл искам, ъгъл, не се вкарва в ъгъл той BMW, бе. Не ще в ъгъл се вкарва. Много сложно се вкарва, иначе, ууу! Kiss the wall с предницата, финиш! Аз мислих, че финиша някъде тук ще бъде по-нагоре. Найс, 13 000 точки, колко ти наобратно, въпреки че тук даже не загубих множителя. Просто толкова малко точки станаха точно заради причината, че карах на много малък ъгъл. Имах около 40 градуса ъгъл, по принцип мога спокойно да докарам 55-60 градуса ъгъл. Вижте, само да ви покажа, ето този, не този, ето този бодикит е много як с този DuckTale и това Rocket Bunny, това е чисто Rocket Bunny вече, защото предните фендери са изрязани тук отзади, както Rocket Bunny-то обича да правят, но струва 2 милиона и 500 хиляди, а аз толкова пари нямам просто в момента и затова си карам с толковия бодикит. По един ръж ще направим на двете писти, но съвсем четворката наистина ще бъде най-интересно. Ето 31 000 точки, къде 13 000, къде 31 000 точки. Ей, знаеш ще направим, гледайте какво прави М4-ката. Цялата писта на трета. Уууу, веднага съм метна в 55 градусов ъгъл и държи 60 градуса даже без никакъв проблем. Гледайте какво прави, това е убиец, още от самото начало съм метна в адски ъгъл. След което продължи да се държи това темпо и в момента поддържа около 50-60 градуса ъгъл, но тук в момента точно тук му е много този 50-60 градуса. Тези 50-60 градуса. Е, това беше целта да не подскоча много, за да мога да се запра. Е, тук, демек да се спра. О, близко до стената съм минал предния път. Хареса ми предния път как минаха, ама този път не успях близко до тази стена. Тук беше за четвърта, всъщност не, тук се е чисто за трета, защото трябва по... What? Има някакви попкорнове, когато пускам гъста. Е, тук вече се е за четвърта. Тук четвърта се върти цялата без никакъв проблем. Ууу, ъгъла, колко градуса беше, даже не обърнах внимание, защото се старах да не изтърва дрифта, защото комбото ми вече наистина е 15 000, да. И по 5 ми е комбо тук цяло. Това е много голяма скорост, тук почвам да намалям. Малко газ, малко ръчна да не изгубим ъгъл. Ето, перфектно си влизаме с тази кола. Тази кола наистина прекалено много завива. Имаш пълен контрол на тази кола. Когато искаш дава ъгъл, когато не искаш не дава ъгъл. Когато искаш малко газ, дава си малко газ. И не се завърта, което е най-странното нещо при тази кола. Малко ударихме, тук няма проблеми. Ето, чувате ли попкорна? То не е баш попкорн, то имаме някакво пръщение, когато пусна гъста. Ето, чува се пак. Попкорн си е баш. Май някой има Акрапович Exhaust System. Близко бях да си подобря рекорда, ама не успях да го подобря. Някъде на някои места трябваше по-голям ъгъл да вкарам. Просто и наистина щях да го подобря. Близко бях. Още един завой ми трябва. Точно не щях да си подобря за рекорда. Дават ми 200 000 тук. Чисто 200 000 ети за едно рънче. Мерси. Трябва да пробваме сега ревърса. Тая кола ще стане много добре. Оп. Е така, бавничко. Много паднаха оборотите. Газ до дупка натисках преди малко, пък не се качваха обороти. Трябваше да клъч кикна, просто бях принуден да клъч кикна. О, не четвърта тук. Ехе, вкарах четвърта. Четвърта, понеже нали самите гуми почват да въртят с по-голяма скорост и с малки обороти, съвсем малко завъртяха гумите и колата са до, как да го кажа, до намести в завоя. Тук четвърта от по-рано може да пуснем, че да излезем на този мост вече с голям ъгъл и голяма скорост. Оу, тук трябва да намаляме надолу, че става опасно. Е така, влизаме чисто с голям ъгъл, клъчкик, да не се изправи колата, тя малко се изправи, ма няма проблеми. Така, малко клъчкик, малко играчка с гъста и успяхме да вземем този 180 градусови завой. Тук трябваше да се метнем в по-голям ъгъл, защото тук става тясно. Не толкова тясно, да има, все пак трябва по-голям ъгъл да докараме, че да можем да убием максимално много скоростта, с която идваме, тя не е малка. На време върнахме втора, видяхте ли техниката как докато натискам ръчна и сменям скорост без да плащам даже shifter knob-а, в смисъл самия скоростен лост. Примерно сега съм си на трета, искам да върна на втора и сега на етап последната дъга ще ви покажа. Искам да върна втора, оп, без да пипам. Без да фащам лоста, просто е така с тази част си бутам към втората и става перфектно.
Тук от първия рън даже направихме не малко точки, 29 000. С 500 точки по-малко от колкото на обикновеното. О, той беше близичко. Той беше май близичко, трябва да гледам реплея после, хора. Благодаря на всички, че гледахте този клип. Ако все още някой от вас не е оставил лайк, да остави точно сега лайкче отдолу, за да има повече клипове на CAREX. Не забравяйте, хора, цъкнете subscribe бутона, който вече го е направил. И това даже може да цъкне към банката. Не може, трябва да цъкне към банката, за да получава всички известия. Ууу, тук стана nice fly drift, такъв като в Япония, деца мятат до стената. И аз така се метнах до парапетите на моста, яко стана. Ако искате да бъдете един от първите, които ще лайкнат клипа и ще го коментират, просто цъкайте към банката отново. Лайк, subscribe, хора, до следващия клип и чао, чао!